Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Честит празник, честит Иванов ден, честит празник на всички празнуващи, да са живи и здрави имената ви. Аз отново се включвам с прекрасна новина. Малко станах като феята на добрите новини, но много ми се иска така да дам един наистина много голям заряд за всички вас, да дам един силен старт за новата година. И така. Новината, с която се включвам в момента, е новата дата за семинар. Защото знам, че има безкрайно много хора, които си чакат нашите срещи на живо и нашите много специални моменти, които преживяваме. И наистина е време за нашия нов семинар, който ще се случи този път в София. Ще бъдем в София, така че пък всички хора, които така обикновено правят семинарите в центъра на България, този път каня всички да си попътуват до София, да си направят един хубав уикенд. Семинара ще бъде непосредствено малко след така новата година. Новата китайска година. Говорили сме много пъти за така това, че азиатците, китайците, те пък синхронизират себе си и своите нови години с най-силното новолуние за годината, и това е новолунието в Водолей. Именно тогава започва и новата китайска година. Според календара, това ще е годината на металния плъх. Ще ви разказвам малко по-подробно. Здравейте! Знам, че в момента много от точно тези, които виждам на екрана, са изключително щастливи и си казват: "Ее, отново пред екраните!" Знам, че тази новина е прекрасна за много от вас. Новолунието в Водолей бележи именно началото на китайската нова година, така че ще ви разкажа малко повече чисто астрологически за годината, за специално това влизане в годината на плъхчето. И така ще се видим на растяща луна. Срещата ни ще бъде, слушай внимателно, защото въобще не е избрана случайно датата, срещата ни ще бъде, както казах, в София на 1 и 2, 0, 2, 2020. Искам да забележиш колко много огледални така цифри, колко много съвпад на цифри. 1 и 2, 1 и 0, 2, 0, 2 на 2020. Една много интересна, много различна година, която ни чака. Но за всичко това ще си говорим на семинара, както и за всички останали възхитителни неща, които така разнищваме, влизаме надълбоко, буквално се гмуркаме в умението как да се грижим за живота си, как да направляваме живота си, как да правим телата си по-здрави, как да правим мислите си по-силни. Буквално се учим как да тъчем, как да плетем нишките на живота, който в последствие ще живеем. Такива невероятни неща ми разказвате на семинарите. На последния семинар, на който бяхме в Стара Загора, имахме гайдари, играхме хора, беше супер забавно, много се смяхме, много танцувахме. Разбира се, всеки от тези семинари е изключително така различен, наситен с различна енергия, но така или иначе това е мястото, където се срещаме наживо, където имам възможност да прегърна всеки един от вас, където имате възможност да задавате своите въпроси. Онези въпроси, онези нюанси за нещата, за които с теб си говорим ежедневно, но искаш да получиш малко по-задълбочен отговор. Има неща, които те карат да се замисляш. Такива невероятни намествания се случват и такива буквално чудеса се случват с хората на семинарите, че въобще не се наемам да ги описвам, от време на време ти разказвам за някои от тях, но те са толкова много, ама толкова много, че буквално аз не мога да ги обхвана, но са прекрасни. Защото, както знаеш прекрасно, онова, което излучваш от теб, е онова, което привличаш към себе си. И когато си настроен на вълната на чудесата, тогава чудеса започват да се случват в твоя живот. Много
интересно е всичко това. Умението да градим живота си, умението да градим телата си, умението да осъзнаваме как работи Вселената и използвайки тези механизми на Вселената, наистина да правим истински чудеса с живота си, това е нещото, което наистина преобърна живота ми. Когато се сетя за себе си преди и за себе си сега, за живота ми преди, дори само преди 10 години, дори само преди 5 години, дори само преди една година, наистина това са огромни, огромни промени, всички в положителен план, неща, които все повече аз самата продължавам да осъзнавам, защото това е едно от най-подвеждащите неща. И аз го виждам непрекъснато. Хора, които си мислят, че знаят, че разбират. Хора, които когато те са го казали, мъдрите хора, най-голямото подвеждане е да си мислиш, че вече знаеш нещо, защото ти спираш да се развиваш в тази посока. Спираш да чоплиш, спираш да чувъркаш, спираш да анализираш и да осъзнаваш процесите, които се случват. И точно това е наистина откритието, което, до което достигат хората, когато дойдат на семинарите, наистина осъзнават колко дълбоко навлизаме в темите и колко след това огромни промени буквално се случват за седмици след семинара. Много е интересно, много е забавно. Когато свърша, разбира се, с това, което ти разказвам, ще сложа линкче за тези, които искат да се регистрират и да получат малко повече информация. Струва ми се, че още не съм ти казала къде точно в София ще се срещнем. Ето сега е момента да хвърля светлина и по тази тема. Ще се срещнем в един много прекрасен хотел, който се нарича Пархотел Москва. Едно място, където не сме били до момента, но едно място, където вярвам, че буквално ще бъде така нашето пространство, където ще живеем един разкошен уикенд всички заедно. 1-2 февруари 2020, уникална е датата, уникална ще бъде енергията, защото тогава луната ще расте и ще си говорим много интересни неща. Връщам се на вчерашната ни тема. Вчера ти разказах за една от най-щастливите новини въобще, които аз мога да си представя, а именно това, че намерихме начин, измислихме начин с моя екип, по който аз да мога да стигам до хората, които не са само в големите градове, до хората, които не са само в България, свързано с йога и медитация, разбира се. Днес ще пусна тази практика, малко по-късно аз ще пиша в групичката ни във Facebook, която ще бъде там чак до събота сутринта, във време, в което на теб ти е удобно. Просто разпани едно одеялце, ако нямаш постелка, или твоята постелка, ако имаш. Практиките така ще бъдат направени, че дори на одеялце в началото да можеш да практикуваш. Аз по-нататък ще ти разказвам постепенно и ще те въвеждам в нещата. И просто отдели си 30-40 минутки е практиката. Те са малко по-кратки, така че човек да се ориентира, да добие представа. Те са въвеждащи, леки, щадящи ставите, ще се отразят много добре на тялото ти, особено след тези дълги празнични дни, в които знам, че си похапнал малко повече. И просто си отдели малко време, за да си направиш тази прекрасна първа практика, която ще подготвя за теб. И това е нещо, което е изключително важно. Практиките ще бъдат пускани два пъти седмично. Тази, която ще се включи новата, ще имаш време достатъчно, няколко дни, в които да намериш време за теб и да практикуваш онова, което съм подготвила, свързано с конкретният енергиен момент. Така че малко по-късно, когато съм готова, ще пиша в групичката ни във Facebook, тази, в която ме гледаш в момента, Милена Голева, на кирилица, и ще пусна информация, че практиката вече е налична и можеш да си подариш малко време само за теб на постелката. Много е важно за мен хората да се ориентират, да видят дали това, което правя, им хармонира. Разбира се, тук ще добиеш така обща представа за нещата, които правим, но си мисля, че ще бъде едно голямо приключение за теб,
И независимо дали практикуваш йога, независимо дали сега за първи път ще се потопиш в това прекрасно древно изкуство, така че наистина си отдели време, изключи си телефона. Няма нужда телефонът ти да бъде до теб, освен ако не гледаш през телефона си, разбира се, но го изключи. Не се изкушавай по време на практиката да поглеждаш телефона си, защото на практика тогава ти няма да можеш да влезеш дълбоко в себе си, да усетиш онова, което ще се случи. Вниманието ти, една идея от него ще бъде насочено навън, така че това наистина е много важно. Ако нямаш никакво време през деня или не си, нямаш тази способност да се отделиш за известно време, около 40 минути, по-добре си остави това да се случи късно вечерта, когато, ако имаш дечица, аз преди така практикувах, когато дъщеря ми беше по-мъничка, пък и сега в интерес на истината, понеже цялото ми ежедневие беше заето от нея и чаках я да си легне и едва тогава идваше времето за мен. Практиката ще бъде много така релаксираща, много отпускаща, може да я правиш и сутрин рано, преди работа, както казах, лекичка, подходяща за всеки един човек, с внимание, разбира се, подхождаме. Така че от мен тези прекрасни новини, семинара, който предстои в самото начало на февруари, в София ще бъдем този път, парк хотел Москва, ще пусна линкче за така, тези, които искат малко повече информация и формата за регистрация, разбира се. Много силно започва нашата година. Както забелязваш, понеже аз така съм поела отговорността да се грижа, не просто да давам практики, а да ги адаптирам спрямо настоящия адекватен момент, но и също така да не ти давам възможността да се оправдаваш. Така че много силно начало съм ти подготвила, нямаш никакви оправдания да се погрижиш за теб, за твоето тяло, за твоите така мисли, за емоционалното и душевното ти състояние, за енергийното ти поле и най-вече за знанията, които ще ти помагат как да плетеш прекрасната плетка, да изтъчеш чергата на твоя живот, така че тя да бъде по твой вкус, така че тя да бъде изтъкана с онези цветове, които ти хармонират, с онези шарки, които в момента те докосват. Ето това е изкуството на живота и сега вече съм щастлива, че мога да споделя с теб цялата себе си, всички онези неща, които работят за мен, всички онези неща, които промениха всичко в живота ми. Мен самата, здравето ми, отношението към мен самата, отношението въобще към живота, отношението към всичко, което е. Нямаш никакво оправдание, защото аз лекичко ще те побутвам, лекичко ще помагам, за да продължаваш да градиш, защото градежа, прекрасно и слънчево същество, е един безкраен процес. Никога няма да знаеш абсолютно всичко, никога няма да си достигнал абсолютно всичко. Това е като един дом. Да градиш самия себе си е като един дом. В един дом, колкото и всичко да е съвършено, изпипано, току-що направено, винаги има още някакви малки деталчета, които да имаш нужда да махнеш, да добавиш, да попромениш начина, по който така, те са подредени, да внесеш нови неща, да изхвърлиш стари неща, да пребоядисаш, да освежиш и всички тези неща, за които с теб си говорим ежедневно. Продължаваме напред. Очаква ни една много силна година. Годината няма да е много лесна, но още е така пълна с резки обрати, но аз ще ти помагам, ще така ти давам правилните неща и ще те водя лекичко, доколкото разбира се това хармонира на теб самия, да продължаваш да градиш теб и твоя живот. Защото ние сме тук като творци. Ние не сме тук като хора, които живеем по някаква даденост, която просто ни се случва и ние нямаме какво да направим. Ние сме тук като творци, като хора, които създават, а не като хора, на които им се случва живот. Като хора, които творят живота,
а не като хора, на които им се случва живот. И когато човек осъзнае това изкуство, всичко в живота му започва да придобива различни измерения, различни нюанси, отварят се различни портали. Много е интересен пътя, нали? Продължаваме заедно напред. Благодаря ти, че бяхме отново заедно. Желая ти един възхитителен, прекрасен и много магичен ден. И нямам търпение малко по-късно да се срещнем на йога постелката или отделцето. И разбира се, началото на февруари, когато ще се видим наживо с много от вас. Нека да е вълшебен деня, седмицата и много успешна цялата година, която ни предстои. До скоро, вълшебен ден! Ха! Не мога да пропусна да ти кажа най-важното. Животът е медено прекрасен. До скоро!